Dancing in the Moonlight и Top Loader по Радио FM Плюс. Винаги най-добрата музика. 22 са минутите от 2 часа. Продължаваме в студиото на Радио FM Плюс да разговаряме с Нидал Гафари. Боже, защо Господ лъже? Една книга, която няма да остане само една. Знам, че ще има продължение. Сега ли работиш на това продължение? Как разбра, че няма да остане само една книга? То започна така, че в един момент, ако трябваше да продължат цялата история до край, щеше да се случат някъде около 1500 страници. Много тежко за носене в чантата. Едното, а второто, хората като видят така тухла и казват, моля ти си, това не мога да прочета. Трето нещо, че това щях да го пиша сигурно още 2-3 години и вече тогава ще да е много трудно да ги издам наведнъж всичките или една по една. Това реших, че до там, до което съм стигнал, да намеря един добър финал за първата част и започна втората да я пиша. Освен това, нека да видя и в първата част дали хората ще одобрят, дали ще приемат. Под отзивите от хората да усета какви са настроенията им към героите ми, защото героите в първата част са над 40 героя, което е много трудно за описване. Да видя дали ще поискат нещо да се продължи или нещо да не се продължи. Така че и на мен ми трябва да се ориентира. Знаеш ли, аз зачетох, ти си качил някои откъси в Фейсбук страницата си и зачетох с много голям интерес, разбира се, в пророчицата си качил, магията, другото е демоните. Става въпрос за една от главните героини Калина, баба Стойна, която по някакъв начин с силата на знанието, което само бабите ни носят, и дай Боже да се предава и на нас, макар и по неосъзнат начин, достига до довиждането за нейното бъдеще, любов, има, няма мъж, но има един ритуал, който Калина провежда и там има демони около нея. Единият е в образа на куче, друг гарван, трети змия. И си мислех, докато го четях това нещо, те нищо не правят всъщност. Те бяха около нея, но нищо не правеха. И си мислех, злото съществува ли, ако ние не му дадем този знак? Ако ние не го припознаем със страха си? Ето, за мен е така, аз смятам, убеден съм в това, че зло не съществува. Злото е само в съзнанието ни и ние си го създаваме и то е точно толкова субективно, колкото красивото и грозното, колкото доброто и лошото, колкото многото и малкото. Това са наши субективни виждания, за да може да се оправдаеме в дадени ситуации. А тези 3 демона, които съм ги избрал, като се потърси малко повече в мистиката и в фолклора, ако ще да в България, това са 3 животни, които са на прага на между реалното и отвъдното. Те са носители на много във фолклора и те първо ще се развиват и те като герои вътре в книгата. Но исках да покажа страховете, които ги имаме самите ние, пък и самите герои вътре ги имат, именно от тези демони, които абсолютно нищо не правят. Те си живеят техен паралелен живот, но ние в нашето тълкуване го вкараме в някакви дали ще бъдат магични, Ти го каза, имаме нужда от злото, за да разпознаем доброто. А всъщност някакси по-високо стъпало е просто да повярваш, че всичко е добро. То само е добро, то не може да има друго. То е едно. И ние трябва да повярваме в него. Проблемът е, че всичко това, което ни е набивано в главите в положение на много хилядолети, да ни се казва, че този човек е лош заради нещо. Ама той е лош заради 3, 4, 10 в тази общност. Но за самия него, това не е зло. Той го е направил със сигурност, защото възпитанието му, защото опита му, защото жизненият му път го е докарал до там да го свърши. Включително и убийството, включително и изнасилването. Затова не мога да ги вина самите тях, а да вина по-скоро ние, че ние сме го докарали този човек до там. За да извърши нещо, което е различно от нашето. А дали е правилно или неправилно, вече ние не може да съдим и не трябва да съдим. Убеден съм, че в тази книга много българи ще открият много неща за българската култура, които не са познавали, въпреки че могат всякакви партии да гласуват така, защитаващи България на картата на света. Как ти достигна до тези наистина много любопитни и интересни неща? Преди малко ми разказваше и за Спасов ден. С най-голямо удоволствие и любов ще прочета тази книга. Това, до което съм достигнал, е, че има много неща в нашите обичаи, в нашите традиции, в нашите адети, които са изключително красиви, но не са получили онази достатъчна популярност. Примерно давам примера с дервишите, които са много популярни, световно известни, те ходят, танцуват навсякъде, но тяхната мистика е само в това да се свържат те с по някакъв начин с Аллах, чрез танца им и толкова. Докато, например, ние имаме едни чети, които са съществували и до ден днешен мисля, че ги има някъде, на калушарите или така наречените русалии, които са мъжка чета, която с танц лекуват. Излизат от Коледа до Богоявление и с танцуването си успяват да лекуват хора и физически, и психически болести. Тя ги е водил един ватъв
или Вакъф, различните места, различен начин го казват, който е бил знахаря, лекаря, лечителя, който познава изключително добре билките, познава психологията. Има възможност да бъде по-просветен, да се стигне до онова, което не е материалното. И по този начин успява да лекуват. За Спасов ден, по начина, който български народ си го е измислил, как да се преодолее онази Божия заповед непрелюбодействай. Когато се е налагало да се случи, когато се е налагало това нещо да го има. Намерили са начин. Описал съм го вътре в книгата. Описал съм нестинарите с тяхната философия, защото, за съжаление, ние много малко знаем за нестинарите и ги знаем само като едва ли не циркови артисти, които тичат и се жарават. Даже думата не е тичат, а те типат в жаравата. Което е изключителна философия, която е много отпреди появяването на християнството и за да се скрият за това, че са били гонени от нашата църква, да са приели свети Константин и Елена, които са императора и майка му, а де-факто те са Костадин и Елена. А Костадин е този, който Бог е поискал да му бъде другарче, за да не е сам, а пък Елена да бъде човешкото същество до Костадин, за да той да се чувства пълноценен. И това си го измислили и играят го през огъня. Включително свети Илия са го взели от християнство пак, за да не бъдат гонени, но те си имали тяхно божество. Цялата им философия е изключителна. Изключително е това, че в момента в света разбираме каква е силата на водата и паметта на водата. А се оказва, че българин го работи това нещо от много хилядолетия. Мълчаната вода. Това е живата вода, водата от 9 кладенеца, как се пречистваме през водата, как използваме за всяка вид ритуали, защото са знаели, макар да не са могли да го обяснят, че тя има памет. Знаеш ли, разкъсвам се между това да продължа да говоря с тебе или да ти кажа спри, сега ще отворя книгата и ще чета, но истината е, че ще пуснем музика и след малко ще продължим този разговор, а книгата след 3 часа, аз съм нейна и тя е моя. FM+. Винаги най-добрата музика. Готи и Кимбра и Радио FM+. Още от винаги най-добрата музика. 5 минути остава до 2 часа. Идва и финала, но само за сега. Условен финал, формален. На разговора ми с Нидал Гафари. Ни гостува тук. Говорим за неговата книга Боже, защо Господ лъже. Искам да ми кажеш, понеже така отворихме дума вече и за следващата част. Каза, че ще посегнеш на нещо, което е много изконно за българите, нали, вярването, че това турско робство е определило цялото ни настояще и така нататък. Дори отношенията ни в семейството в най-близък план. Когато посягаш да развенчаваш такива едни вярвания, не ги наричам истини, защото истината е въпрос на избор, имаш ли отговор на въпроса, защо хората всъщност отричат знанието, което дълбоко в себе си усещат, че е? Защото се скриват в черупката си. Ама защо има тази това? Черупка имат нужда да се скрият. Някъде там им е спокойно. Да намираш оправдания. Най-лошото нещо за мен, което го има, че в всички нации, етноси, които са били в рамките на Османската империя, единствените, които казват за себе си, че били роби или са били в робство, са българите. И то не хората са го казали, а са го казали няколко пропагандатора и политика, които го започват. Българина никога не е бил роб на никой. По никакъв начин. Българин е изключително горд като история, горд като култура, горд като език, за да може да се каже, че е роб. Това означава, че изкача твърдението, че българин е бил съгласен тези 5 века да бъде в кооперация с Турската империя. Не дали е бил съгласен, не. Просто той не е бил роб. Да, имало е хора, имало е мислещи, които са искали да имат собствена национална идентичност с българина. Които са поискали да имат повече права, които са политически. Но всички останали права, те са ги имали. Те са имали пътищата, те са имали закрилата, те са имали съдилищата, те са имали всичко, което било. И за съжаление, голямата пропаганда, която имала, защото като погледнем и фактите в втората част, ще се опитам голяма част от тях да ги напиша, макар и в роман, аз не предирам, че исторически, ще се видят, че има и други гледни точки за много от конфликтните неща в позовавани от времето на така наречено турско робство. Не мога да го приема. Не мога да приема, че една нация, цялата да приема, че била роб на който да било. Робите, които са били в Англия или в Щатите, които в момента живеят вече в държавите Съединените американски щати, Англия, Франция, така, никой от тях не казва, че е бил роб. Опитват се това да го скрият, да го махнат, защото това не е престижно. Само ние намираме в мъчението си, в мъченичеството си да бъдем метовищени, ние сме робски душици. Както винаги ти си много интересен разказвач, затова съм абсолютно убедена, че независимо какво хората ще открият в твоите книги или не, със сигурност това ще бъде много интересно четиво.
Държа книгата в ръцете си. Как хората могат да държат тази книга в ръцете си? По традиционните начини, в книжарници, през интернет, през Фейсбук, при мене, през телефона, който го имам, съм го дал във Фейсбука, биха могли да си я да купят. Знам, че за много голяма част от хората се смята, че е много скъпа като книга. Тя наистина е 25 лева, но за да съм искрен себе си, една много голяма част от цената отива в разпространители, в ДДС, в цена на изработка, в издателство и така. Много малко остава до нас. Само ти кажа, че един фризьор взима повече пари. Със сигурност един фризьор те прави красив и хубав, докато това прави душата ти красива и хубава. До първият дъжд обаче. Да. Така, сега, държа книгата, написал си ми нещо, ще го прочета в ефир. Много хубава дата, между другото, 1.10. Тия единици много ми харесват. Накали на момичето, което обичах, което обичам и което винаги ще обичам. Благодаря ти. Ще ти кажа, защото ти благодаря. И ще ти кажа, благодари на себе си за красивия начин, по който обичаш себе си, обичайки мен. Когато обичаш, независимо дали е мъж, дали е жена, дали е дете, дали е животно, дали е дърво, това е едно и също чувство. Всички да го изпитваме. И е много красиво, ако можем да не го заменяме с друго. Ако този разговор ви е докоснал, запазете тази част в себе си и се грижете за тази градина, която се надявам да е разцъфтяла. С Нидал отново ще се срещаме. Срещнете се с книгата Боже, защо Господ лъже. И бъдете с Радио FM+. Винаги най-добрата музика, знаете, е ваш верен приятел. Джанет Джексън до края на часа. FM+. Винаги най-добрата музика.